Здравейте всички, аз съм SkyMamBG, днес отново се намираме в Fortnite. Ако си спомняте, надявам се да си спомняте, предното ми видео в Fortnite ви показвах какво се случва, когато един горе-долу decent играч, окейски такъв, спре да играе за известно време. Спойлер, случват са мизерии. В момента се опитам да направим нещо различно, да постигна нещо готино в тази игра, да не е тотална загуба на време. Искам да падна в риски. И буса от 20 минути е върху риски. От 20 минути. Аз съм потен на мастия. И нямам глас. Боли ма гърлото. Защото от 20 минути кръща. Буквално падам в риски. И някой ми забива скапаната чарджер помпа в главата. И умирам. От 20 минути. Кръща като ненормален. Мислих си да едитна е така всичките ми умирания днеска в риски. И просто изблиците ми на ярост след това. И да ги кача като компилация, като монтажче. Кеф ли ви тази идея? Напишете в коментарите. И пак бати чарджер помпа виждам тук. А не, това е хънтинг райфъл. Долу има поне нещо читаво горе-долу. Така. Искам тактикъл. Дай ми тактикъл. Дай ми тактикъл. Макар че предния епизод, дайте. Имах тактикъл, имах глупости пак. Между другото това малко ми напомни за когато стримвах. Едно време. Просто изведнъж някакъв звук. Свикам, алърт. И прилича малко на един от алъртите ми, между другото. На донейшън алърта ми приличаше малко този звук. Не знам как го помня, бе. Не съм стримвал от година. Даже от повече от година сигурно не съм стримвал и си помня донейшън алърта. Защото получаваш пари, бе. Как ще не го помня, като получавам пари? А така! Скапаната чарджер помпа, бат! Смърт! Смърт! А така! Най-накрая донесох живот и отмъстих за хилядите си умирания с чарджер помпа. Ето, пичага, може една идея по-експедитивно да го приключа, ама... Ето, чувам нещо, дето не искам да го чувам. А то каквото и да е в тая игра. В тая игра няма едно хубаво нещо, което мога да чуеш, освен, нали, очевидно, псевдо-донейшън алърта ми. В риски обаче, като падна, или умирам веднага мега каруцарски, или си го изчиствам, бате, като пич. Просто толкова пъти съм падал тук, че аз си знам всичко, дето се случва. По едно време имах система даже как да си събирам чистовете. За кой след кой. Не се ебавам. Така. Окей, тук са го убрали. Но то нормално да е лутното, в смисъл аз убих двама пича. Всъщност е някакво странно, техните оръжия са дошли от Господ. Не знам как са го пропуснали това. Трябва да си яко прос. Е, това е два метките за един мини шилд. Не мисля, че някой някога го е правил това. Топ 10 бълъжки трейдове. И за жалост не мога да намеря още шилдове.
И как искам да го взема това. Между другото, ако това видео ва кефи, ако си кефите на канала ми, но не сте се абонирали по някаква причина. Шит. И се чуете, нали, как да подкрепа с коман. Можете да го направите като се абонирате за канала. YouTube много обича хора да се абонират за канала ми, докато гледат видеото. В смисъл, по принцип, така работи алгоритъма! Че ако го направите това, ако се абонирате за видео, за канал, докато гледате негово видео, YouTube почва да промотира това видео, защото си казва, вау, това видео е толкова хубаво, че е накарало хората да се абонират за канал, който виждат за първи път. Каже, да, това можете да го правите не само за моя канал, нали, очевидно ми, така можете да помагате на канали, които ви кефат. Ако видите някой, който не сте виждали до сега и направите, и той е направил, нали, яко видео. Айде! Знам, че не трябваше да скачам, знам, че трябваше да продължа да строя и отгоре да го хитна, защото щяха да го стрелят и други. Обаче се излакомих. Излакомих се и затова загубих. Да. Буквално. И пичагата, смисъл, най-вероятно и той е умрял. Защото не е станало нищо след това. Аз му го нацепих с синия тактика от два пъти, уния са го разстреляли. Така. Писна ми. Между другото, от много време не е имал две игри в един епизод. И точно сега, бе, трябваше да внимавам, да скоча по-рано. Точно един път няма да внимавам и ще имам хубава възможност да падна в риски. То от много време не е имал две игри в един епизод. Надявам се да се изкефите. Но макев как микрофона ми в някакви ситуации е тук бъгва супер много. В следващия момент се вижда идеално. И ви говорих точно преди да ме отрепат, че това. Можете да го правите това с канали, които виждате някакъв канал, казват си, то пич прави, направя готино видео, чайте му помогна и се абонирате за канала, докато гледате видеото. Кратко, точно и ясно. Буквално искам МК и Tactical, то ми дава МК Tactical и SMG. То ми дава ФАМАС, чардж помпа и пистолетче. Окей, имам SMG поне. SMG-то може да допренесе за... Допринесе... Не мога да говоря. За това колко смотано оръжие е чардж помпата. За едното мога да компенсира другото. Така. Не искам да чувам този звук на падащи гумнари от небето. Не искам да го чувам. Не ми върви с оръжията. Така верно ли няма никой, бе? Пак ще си лутвам супер много и ще ме гръмнат веднага, къде видя някой. Усещам аз. Yes. Между другото, аз замислям, че преди малко говорих как SMG-то може да допринесе за нещо, имах преди да компенсира.
Ма вие най-вероятно вече сте ми свикнали, че аз не мога да говоря. Не ми е това качеството. Нямам дар слово. Така. Дай патронки. За хем ще съберем малко желязо. Хем ще вземем и тези патронки. Аре дай ми още малко желязо. Окей, да се умитам от тука. Ще идем верно обаче да го навестим ония чест. Между другото, откакто почнах да играя на арена, изобщо не ползвам апгрейд машините. Това сигурно е много, много лошо. Преди си спомням, че всяка игра е така апгрейдвах оръжия. Сега не го правя, може би наистина това е проблем. Е, сега ще апгрейдваме. Окей, тук също има тактикал, аз вече намерих един. Така. Добре, усрах се. Исках да затворя в кутия, защото някой ми го беше казал в... коментарите, аз не се бях замислял никога и тръгнах да го направя. Да, скролнах и се получи някаквото трябва. Така. Сега ще ходим към Солти. Само да апгрейдна. Си апгрейдна тактикала. Искам хубав тактикал. Тактикал е оръжието, което използвам най-ново. Така че ми трябва по-хубав тактикал. Пък после голям прас емки и такива работи. Тактикал е нещо, което най-често ми трябва. И най-много от киловете ми са с тактикал. Затова ще изсипам малко материал за хубав тактикал. Искам да се разкарам от тук, преди да са дошли скапаняците от фермата, които да ми пръснат главата и да ми откраднат хубавия тактикал. Така. Още малко желязо, че изхабих материал. Аз тук обаче добре, че ги бутнах уния двата автобуса, защото... Иначе нямаш да имам материал, нямаш да имам желязо, ще да трябва фарма отново. Така. До сега играта ми беше такова, синглплеер. Support Creator Sky Mama Mega появи се. Така. До сега играта ми беше синглплеер, сега предполагам, че стане мултиплеер вече. Но ма да разни, че с каквото и да тичам в тази игра е най-съща скоростта, защото свикнах в CS да си вада ножа, да кажем, че кирката ми е ножа. Не, тичам с АВП-то, тичам с ножа, за да стигна по-бързо, тук не мога. Солти е променено? What the fuck? Солти е различно. Оправи ли са къщите? Уаааа, трябва падна в Солти следващия път. Да видя за какво става въпрос. Така, къща просто кежуали е, така са останали някакви работи.
Так што не е лутната изобшто ли, какво? А, не. Някой е влизал. Що ги остава другите неща, не знам. Добре, че тръгнах към Солтича. Така или иначе сме в тази посока. Къде са всички хора, бе? Мисля, ще да е много яко. Е, това, случвало ми се е това. Къде са всички? Бам, хеви снайпер в главата. Чао. Тая къща много я обичам. Ще имах един любим хълм в играта. Те от вас, които ме гледат от по-давна знаят. Имах един любим хълм в играта в чаптър 1. Който обаче вече го няма и на то хълм имаше и така къща. Така че тя има място в моето сърце. Ай, верно, къде всички почвам се притеснявам. Да, 25 човека, но те не съществуват. Така. А така. Бате, оцели един път, поне няма да е лошо! Влезе тука! Шит! Как влезе? Аз не знаех, че долу не бях видял. Заби тази работа, не е игра, повече тази игра, наистина, наистина. Отказвам се да живея, благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите там палец нагоре, да се абонирате за канала, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми и линка за профила ми в TikTok. Мерси и бай бай! Аре, чао, не ми пука какво съм взел, повече няма да вляза в тази тъпа, ненормално гнусна игра.